Близо 150 конски сили в семейен хетчбек от началото на 90-те. Това типо има версия, която изненадва дори днес. Докато повечето компактни автомобили по онова време са създадени основно за икономия, то двулитровият двигател на типо превръща практичния италиански хетчбек в истинска спортна машина. Но това не е най-интересното. Инженерите на Fiat използват 16-клапанов двигател с високи обороти и спортно настроено окачване, което прави автомобила изключително пъргав в завой. Благодарение на сравнително ниското тегло, типо ускорява и реагира много по-агресивно, отколкото външният му вид подсказва. Историята започва в края на 80-те, когато Fiat решава да покаже, че семейен автомобил може да бъде едновременно практичен и забавен за каране. И тук идва най-интересното. Типо е един от малкото хетчбеци в класа си, който комбинира просторен интериор с динамика, близка до спортните модели на епохата. Именно това го превръща в скрита легенда сред феновете на италианските автомобили. Коя кола или марка да разгледаме следваща? Последва и за още автомобилни факти.